парния локомотив е от първата серия бързоходни локомотиви за бързи и пътнически влакове, пристигнали в България. Ангел Алексиев е в системата на БДЖ от 34 години. Повече от половината е част от бригадата на парния локомотив. Това си ми харесва като работа, може би. Това съм започнал и с това съм продължил през живота си. Още от ученик съм започнал да уча ЖП техника. Ако през миналия век локомотиви като този са се използвали за основно средство за придвижване, то днес те са превърнати в атракция. На нея се радват малки и големи. Мамо, кой измисли това, ама аз много се зарадвам. Тя ми каза, че ще има изненада утре и аз се изненадах и по-бързо заспах, за да стане утре и да видя каква е изненадата. Надявам се по този начин да й покажа как историята действа все още и в наши дни. И в случая да поздравя БДЖ за това, че са се погрижили локомотива да изглежда в толкова добро състояние. Много често съм изпускала такива предишни пътувания до други дестинации и до банки и до други дестинации. И сега случихме на билети, успяхме да вземем на време. И мисля, че е хубаво време, приятен ден за разходка до банки, семейна разходка до банки. Накара да дойдете днес тук. Ето причината. Дъщеря ми много обича влакове. И да, сме тук. Развълнувани ли сте преди заминаване? Да, разбира се. С децата, като имаме контакт, винаги има вълнение, защото са децата. Все пак това е бъдещето нашето. Винаги гледаме да сме приятели с тях. И въпреки различните алтернативи днес, то чара на пътуването с влак не може да бъде отнет. Yeah.